Здравейте, аз съм Ейс Тодоров и днес ще покажа два нови трика за малко по-напреднали. Вече знаете, че има 4 стила в фристайл футбола. До сега съм показвал само от Air Moves и от Uppers. Днес ще ви покажа един трик от Sit Down и един трик от Lowers. В Sit Down ще покажа X-Over и малко за жонглирането, а в Lowers ще покажа Lemmas Around the World. Сега ще покажа Lemmas Around the World. За Lemmas Around the World трябва да можете добре Around the World outside и когато скачате, трябва задължително да скочите, защото много джамп няма как да стане. Когато скачате, скачате след първото движение. Когато сте направили първото движение, скачате след него. Така тръка ще стане по-лесно. Сега, преди да ви покажа трика в Sit Down, ще ви покажа как да се научите по-лесно да жонглирате в този стил. За жонглирането стойката трябва да ви е така. Ръцете трябва да са долу на земята, да сте изпънати назаде и жонглирате с тази част на ходилото. Така жонглирането ще ви е доста по-лесно. Като за начало може да жонглирате само с единия крак и по-нататък ще започнете и двата. Сега ще ви кажа X-Over. Този трик е един от начинаещите при Sit Down. За него трябва крака, който удрате отдолу, да си остане на мястото, а този, който го изправяте, да отиде вдясно. Трябва да стегнете също ходилото на крака, с който удрате, така трика ще стане по-лесно. Ако повторението на Slow Motion не ви е помогнало, може да отидете на моята фейс страница, която е дадена долу в описанието. Там ще намерите всеки трик кадър по кадър. Също така, ако имате някакви въпроси към мен относно фристайла и относно всички трикове, може да ми ги зададете на фейс страницата. Това беше от мен, успех и чао!